И здравейте хора, аз съм Мързи и в днескашното видео на Brawl Stars ще видите как вдигам Байрон на 30 ранг. И да, нека започваме. Надявам се да ги стигна колкото се може по-бързо. Олеле, аз не видях мапа. Това ще е странно. Тук Байрон не е изобщо добър. Так. Искам да го... О, не. Добре, оцелих го. Но и този Макс е доста досадничък. Убих Бул. Този Елпримо е много страшен. Нищо, че е спълни Боб, ама, нали. Така, 4-то място. Ако искате още видео, може да се абонирате, но то е на малко. О, добре, умира. Така, както казах, ако искате още видео на Brawl Stars, може да се абонирате и да лайкнете клипа. Аз трябва да ги махна тия двамата. Т.е. тази Нита и този Дайнамайк, защото не видях. Скъпания Дайнамайк. Така, 29 ранг. Доста добре. Така. О, не. Аз съм срещу Шейд. Добре, той умира. Не! Умря за... Ще да избягам. Ужас. Минус 3 купи. Това е много зле. Така... Доста зле положението. Ужас. Аз съм срещу Брок. Мисля, че... Не знам, ще ги оставят... Да, ето го. А не, това е Шели? What? Това Шели няма да ме остави да си взема кутийки. Да много умреш. Добре. Може да стане нещо. Пекай. Бум, айде. Бих Шели то. О, не, Мортис. Брингър в долу. Айде, аз умирам. Let's go. Да, бе! Ега ти нечестното. И той е на 5-то място. Изгубих си уинстрика. Ужас. Доста съм близо. Сега не знам срещу кой... Тук мога да има... О, тук са твърде гадни герои. Направо си се махам. Може ли да се махна Елпримо? Може ли да си взема кутийката и... Да. О, не, Бул. Не ти разрешавам да дойдеш на тука. Разкарай се. Окей, тези две кутийки явно ще са мои. Добре. Така... Тук не знам дали има някой. О, не. Този Бул може да ме решне и аз да умра. О, не. Не! Мислих, че ще умра тук. Те се тимват, тега ти... Дебелите. Те се тимват. Не, честно.
Не е много яко да се тимват. Корделиус и Ел Примото са. Ето ги. Мисля първо да... Мислях си супера. Много съм добър. Корделиуса трябва да умре. Но Шели ми пречи. Така, може да пукнеш просто. Така, супер си. Айде, чекам те. Тази... Как... Не мога да говоря вече. Така, колко купички ми трябват? 580. Трябва да направя игра на първо място. Така, не знам коя игра е. Това е Мортис. О, не, той ще ме вземе. Това е лошото. Не. То от гадните Мортиси дет чака. Те се спиха. Да не умрат. Yes! Шели. Така. Така ще държа. Е така. Няма да ми вземеш кутийките. От сега ти го казвам това. Бум. И буквално ти умираш. И как ще избягам? Ти какво си? Пипер. Така. Тук Анджело. Така. Убихме Анджело. Обяснете. Метнах си супера. И ме оцели през това време. Аз бях на... Ужас. Последна игра. Играем. Така. Аз съм срещу Лу. Добре. Само не трябва да ме хитва много. Добре, умира. Не умря. Не. Yes! Айде! Този лоб беше доста силничък. И аз игра Байрон. Гласа ми вече умира. Така. О, той спусна мечкото. Умираш. Не. Лагна ми играта. О, не. Трябва да си хилна. Не. Не. Ама, айде да не ми правите сандвич, искате ли? Не го хитнах с гаджета си. Добре, някак си го хитвам. Умираш! Пати късметлият. Но, все пак, 30 ранг вдигнах. Така. Epic Star Drop. Да видим какво ще се падне. Не видях какво се падна. Така, надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате още видео, може да се абонирате, да лайкнете клипа. И от мен, чао!